Нечте се подобраме average, но пираме си ли синглот. И имам тетрад къде да записвам, така че лайк и субскрайб. Така. Тук имам тетрадка. И когато да се смятам average. Така. Мама мия, мама мия. Сега, първо ще го разбъркам по случайен начин. Имам 15 секунди да го гледам. Дори получих плюс 2. Ужас. 13 секунди и 18. Сложих там 13 секунди и 18 секунди 24. Това е най-ужасното ми време на света. Разбърках ми го. Исус. Секунди и 28. Ужас, бе! Така, приятели, разбърках много и пето нареждане и последно. О, света, троица, най-сетне. 9 секунди 69. Какво? 9.69. Ето ги всичките ми времена. Average сега. Значи най-лошото ми е ето това. И най-доброто това. Сега трябва да разделям другите. Чава режим е 11.3. Шест секунди и 79 стотни. Е супер. Да не го ужуриш, мамо, тук.
9, това е, това е плюс 2. Значи 11 секунди и 41. Искам аверидж от 10, ама... секунди. О май гад. Почти национален рекорд. 11.20 average, още по-зле. Последно. Още два.